скалците. Така. Хубаво. Пиваш си кафе, добре се чувстваш, показалка. Не размахвай така вече с шибучката. Вече размахвам, защото много ме е страх там от панела да не почнат да бърборят сега и да ми отиде всичкото няма време. Няма ти строго, ако колеги, обичаш. Изключете микрофоните, ако много. Е, защо сме тук? Иначе не, съм ви поканила, защото сега ще ви разкажа. Така, първо да кажа, Гала, че сме във Враца. Да. Днеска, в интерес на истината, ти ми каза сега преди да почнем, че много обичаш този регион. Аз не бях стъпвала там, буквално до тази зима. Когато поканиха Петринила да прави едно представление, пък той ме покани мен да участвам, защото смята, че съм страхотна актриса. И отидох във Враца, но честно казано, без никакви очаквания, даже леко така с занижени очаквания, защото преди време сестра ми беше ходила на гости на своя съученичка там и се върна с информацията, че във Враца няма нищо, освен едни надвиснали отвратителни скали, които те подтискат. И аз, отивайки там, унемях, защото театъра е точно на площада и аз това, което заварих, освен надвисналите скали, точно под тях, знаете, впечатляваща паметник на Ботев, впечатляващ. Имаше украсена елха. До нея два мангала, в тях гореше огън да се топлиш, докато си пиеш греяно вино от къщичките дървените, деца си купил. Страхотно е. На всичкото отгоре има ледена парзалка, където хората се парзалят. Съвсем? Да, и звучи тиха коледна музика. В момента, в който го видях това, видяхте и снимки, колко е красиво. Тия скали отгоре потънали в едни мъгли. Казах си, на пролет ще отида пак и ще направя епизод. И ето ме отидох. И сега. Защо сте вие тук, мили колеги? Давай. Защото в събота аз правя в Инстаграм една викторина, обаче Гала в събота плеви, коси, така е. Съди. Аз тя няма никакво време да влезе в Инстаграм да попълни викторината. Затова какво направих аз, когато Гала не идва при викторината, викторината отива при Гала. На нашата масичка са и наградите, имаме награди. А при мен само или при панела, при всички? Панела ще ти помага да отговориш вярно на въпросите, за да спечелите наградите, които съм донесла. Има вино, ще стигнем. Има и огромна питка, колеги, която Петринело специално вие меси с нощи. Така. Питката е сходна, Петринеле, ти също. Чакай сега. Сега да видим дали ще спечелите. Започваме с първи въпрос. Чакайте, че той пък ми е в тефтера. Не слушай, голямо търчане. Извинявайте. Така, сега. На 20... Съсредоточете се. На 27 май 1890 година на площада на кой български град е издигнат първият скулптурно-архитектурен паметник в княжество България? Враца! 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 Ама ти си сложила и... Има и хинт. Току-що спечелихте невероятно магнитче 2-1 лъжица с паметника на Ботев, защото отговорихте вярно на първи въпрос. Тя печели, ние помагаме. Питката ще си разделите. Тихо там, панела, сега. Казахме, че на 27 май 1890 година първия паметник на Ботев е издигнат във Враца. Действително е така. Ето го него, само че го задрасквам. Автора му е Густав Еберлайн, защото 55-та година този паметник е демонтиран и на негово място през 1964-та е сложен настоящия паметник на същия площад, на който, за който ви разказах и на който са били набучени на колове. Махнали са Ботев да сложат Ботев. Да. Махат Ботев, защото е с фес тук на първото. Не. Както... Не е с фес. Тук съм си написала отдолу един жокер. Можете да прочетете и до сега, Гала, може да се прочете информация, че паметника е бил неудобен на властта. Колко да е неудобен, при положение, че само 10 години по-късно е подменен с друг, според мен е честно казано, просто този паметник е малко грозен. И това джудженце, дето така размахва тая шпага, на всичкото отгоре, отдолу имало някакви лъвове, които плюели вода, то нещо като фонтанче е, според мен, просто е грозен. Сега, понеже ще почнат да, тук зрителите да се възмущават, че така коментирам изкуството, могат да си отидат сами в Регионален исторически музей Враца, да си го видят паметника, между другото се пази там. Да. Сега, този музей е абсолютно ми е любим. Първо, че ме пуснаха мен без вход, което е само една от причините. Без вход и без всякакви оговорки. Нямаше макояска, нормално. Да. Освен това, 8 лева за възрастни, 4 лева за деца, 3 за пенсионери са билетите. Супер достъпно е. Как да не отидеш? Освен това, има комбиниран семеен билет върха. Сега,
веднага давам полезен съвет. Отделете си поне 2 часа за регионален исторически музей в Враца, защото той е на 3 етажа и на всичкото отгоре оставете, че е на 3 етажа. То е нещо като за всеки го по нещо. Там ясно, че има зала Праистория, нали, че има зала Ботев. Ама съкровище, гледай аз. Зала Аец. Има златно съкровище. Има зала посветена на Аец Козлодуй. Да. Защо не? Защо не? Има хартиен музей, в който има находки от цял свят, които са направени като 3D модели от хартия. Да. Разбира се, има художествена галерия, картинна и точно до картинната галерия зала геология. В крайна сметка хората, като имат камъни и толкова нямат природонаучен музей, какво да не си ги показват ли? Право. Направили са си и такава зала. Сега най-интересните зали, нямаме време за целия музей, естествено. Една от любимите ми е Могиланската могила. Тази зала, между другото, гала абсолютното доказателство, че в България имаме живо музейно дело и кадри, които много добре знаят как да направят един съвременен, модерен европейски музей, по примера на всички европейски музеи, в които съм била. Браво. Конкретно тази зала. Значи, какво остава? Да им се даде финансиране и задача да го направят. Могиланската, залата на Могиланската могила можете да гледате видеа, ако не ви се четат табелки, защото знаеш, обичайно четем хиляди табелки до припадък. Можете да гледате видеа, те даже са с субтитри за чужденците. Има информация на английски. Тук съм нарисувала Херкулесов възел, а зрителите могат и да видят, ако ни... Да, сложени са две въженца, които ти обясняват как да вържеш възела. Супер интерактивно е, наистина. Имаше едно устройство, с което да подушиш как мирише лавровия лист. Когато натиснеш копчето, ухание от лаврови клонки в цялата зала и са златни нещата. Ако се наведе, така и го натискам няколко пъти, ще се парфюмирам. Една от любимите ми находки е този пръстен ключ, който съм нарисувала тук. И към него обяснението, че не само защото тогите не са имали джоб, да си носиш ключа на пръстен е било някакъв признак на жесток просперитет, защото гала ти де-факто... Точно. Имаш какво да заключваш, значи имаш някакви ценни работи вкъщи. Гледай как изглежда, чакай, че ние аз гледам към камерите. Да, честно казвам, заради това си мисля, че се е запазила след това и тази форма на съвременните ключове. Замислих се, че може би това е причината. Както и да е, като казах ценни неща, отиваме на Рогозенското съкровище, всички знаете, че то е там. И няма как да не го видите, защото ще ви дръпне охраната и ще каже, видяхте ли го, елате да го видите. Сега няма какво да разказвам за него. Знаете, 85-та година, бай Иван Димитров, който е багерист, както най-спокойно си копае с... Не, това е трактор ли е сега? Това е трактор, това е трактор. Той е бил тракторист. Да, специално го нарисувах, за да не се объркам и се може да видите съкровището всъщност. Ето ги копае си в градината човека и намира 65 сребърни съдинки. Вместо да ги продаде и да си оправи живота, той се обажда в регионален музей Враца и те му пращат хора, които намират още 100 съда. Така че общата... Майчите, толкова ли е голямо? Той огромно е. Това са 165 артефакта и това е най-голямото тракийско съкровище, откривано по българските земи, е в Враца, скъпи приятели. Обаче сега какво искам да ви дам един полезен съвет. Това със сигурност ще го видите, ще идете в музея, ще ви обяснят защо е било в градинката на бай Иван, така нататък, но искам да ви обърна внимание да погледнете в дясно, влизайки в залата на Рогозенското съкровище. Защо? В дясно от Рогозенското съкровище се намира една находчица, знаеш ги наричаме ние. Плочицата от градешница. Това ли е? Плочицата от градешница, която във всеки друг музей по света гала би била сложена, според мен, с неонови надписи от всякъде, да има 3D модели, описания, видеа. При нас, е много маничко. При нас скромно. Да, ние сме скромна нация в една малка витринка. Защо е важна? Това е плочка, изписана с така наречената дунавска протописменост. Сега, понеже не съм сигурна, че всички сте много наясно какво е дунавската протописменост. Подозирам, че панела не може да ми помогне. Детската градина е учи. Че това е калиграфски стил, с който е намиран върху артефакти, намирани по долното поречие на река Дунав по времето на неолита. Смята се, че това е една от най-древните писмености в света. И тъй като при сравнение по-късно виждат нашите зрители на екрана това сравнение, а тя поразително много прилича на късно египетския калиграфски стил, смята се, че това е всъщност стилизиран вариант на този късно египетски калиграфски стил. И понеже плочицата... Нерде поречието на Дунав, нерде поречието на Нил. Именно. Находки с дунавска протописменост са откривани по земите в България, Сърбия, Румъния и се смята, тъй като египетски находки с подобна писменост са 2000 години по-късни
като след това датировка от това, се смята, че тя всъщност е пренесена по някакъв начин там. Не се наемам да твърдя дали наистина е така. Идваме до въпрос. Да. Колеги, съсредоточете се. Освен най-ранната писменост. В този музей се намира и един от най-древните скелети, човешки, намирани в България. Това е, тук съм ви го нарисувала, черепа му. Така. Сега въпросът към вас е, да, той е на около 8000 години и след като е бил открит, археолозите, които са го открили, са му дали име. Сега въпросът към вас е, какво е името на този скелет. Междувременно, докато вие разсъждавате, бих казала, че до него лежи неолитна дама Тодорка. Да, Тодорка се, защо Тодорка? Да, може би, защото полегнала Тодора. Скелет Баце. Не, тук не, имате не, брой букви. Бацо, Баце. Колко са? Колко букви има? Съжалявам. Не, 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 не започва с В изобщо. Да ви подскажа ли? Да. Кажи Тодор, как беше бе? Христо! Христо. Браво, yeah! Бе! Не, наистина не очаквах да го познаете. Печелихме се. Аз се радвам. Те не казвам. Аз се радвам повече. Зайде го казахме. Чакай да видя какво печелите. Меденка, зайче от благотворителен базар. Едновременно го казахте, да. Чудих се, дай зайчето. Чудих се на имената, обаче честно казано, като човек, на който съпруга му се казва, никой не ме слуша. Вече никой не ме слуша, какво говори. Чакай, подарявам Меденка зайчен, стига, че асистирам. Благодаря ти, Гала. Така. Така, да исках да кажа, че след като мъжа ми се казва Петринела, кучето ми се казва Райна, няма какво да обсъждам, що хората са кръстили точно Христо скелета. Освен това, Гала, представяш ли си 8000 години след смъртта ти, скелета ти живее отделен живот с друго име? Еми, това ме чака. Христо. Така, от Христо отиваме на следващия въпрос веднага. Той е свързан. Тук също, моля за внимание. Внимайте, алкохол. Вярвам във вас. Сега ще го прочета, за да не объркам нещо. В трети въпрос. Днес, на 10 май, скъпи приятели, Православната църква чества един от 12-те апостоли на Христос, Симон Зилот. Той също така е наричан Симон Кананит. Защо? Защото е изпразвал каните. Хайде малко, моля ви, не си празник на църква, на българската църква. Също да. Кратък също, жокер. Кратък жокер съм го нарисувала. Ето го, доста дълъг съм ви го нарисувала. Това ли е Симон? Оп, не, това не е Дело Симон. Е тук има ни Делви. Гранчар. Тук да има едно грозде. Христос превръща виното, водата във вино. Гала, ти си доказателство, че русите жени са интелигентни. Ами вино награда кога е? Браво. Браво, Гала. Кана Галилейска, а днес е празнуваме празника на Симон Зилот. Ох, няма да... Гала написах вместо Кана. Значи, виждаш ли? Добре. Е концентрацията. Именно на тази дата честваме първото чудо на Христос, превръщането на водата във вино, на сватбата на... А врачанско вино ли е? Врачанско вино от врачански мискет. Виждате на екраните една моя илюстрация под това чудо. Първото. А пък аз съм го включила в нашата викторина, защото... Ох, не мога тук да се оправя на просто пълна бутня стана. Давай! Така, защото в Враца, както забеляза Гала, се произвежда врачански мискет. Да. Това е характерно за там вино, което е било супер популярно, защото е любимото вино на Тодор Живков. В интерес на истината, в социалистическа България до 1989 година това вино се е произвеждало в много малки количества. В избата на Евксиноградската изба, която съществува още от времето на Фердинанд. И то е било предназначено само за определени хора от властта и лица от високата номенклатура. Но пък е станало популярно, въпреки че народа не го е пил, защото Тодор Живков, щом го харесва. Има магазинче, в което се продавате, аз съм си купувала, сега едва ли е от това, което Тодор Живков е пил, но все едно и сега се продават там. Забравих как се казва, не е точно... Върчански мискет, имаше някакво друго име. Коняци има също. Има най-разнообразно. В момента поне десетина изби в България произвеждат този врачански бяло вино от врачански мискет. То е бяло. Между другото има и червени вина, но те не са от това грозде. Имайте предвид. Така, аз нищо не разбирам от вина, така че спирам, но ще ви кажа, че в къщата на Иван Зимбин във Враца ми беше пък много интересно да видя тия така наречени возилници. Те нищо не се вози в тях. Това са едни големи бъчви, в които се е държава.
държало виното, но интересното около тях беше, че след като виното се изпие и бъчвата трябва да се почисти, вътре са вкарвали малки дечица, които да ги изчистят и отвътре. И те излизат кюркиндил пияни от изпаренията. И на мен ми е интересно как са ги изкарвали, а то, че са ги вкарвали. На четири крака са ги изкарвали. Така, малко се отплеснахме с виното и искам да се върнем в етнографско-възрожденския комплекс Софрони Врачански, където гледах тия бъчви. Там има освен зала за винарство, има зала златарство, зала бобарство. В залата за златарство научих също нещо много интересно. Тая гривна, която съм си сложила на ръката, имам я от мама, се казва... Това се казват гривни рогатки. И аз не знаех, има ги почти в цяла България, но не знаех, че в тях се е слагало топче, ако жената не е женена и като танцува на хорото. Да падри? Да, да се киндилка вътре и да се чува. Да. Това го научих от Силвия Гарванска, се казва, уредничката на музея. А като се ожени, ще махат топче. Да, след това си го... Да, Дарко, не прави коментар. Не, не правя просто така да се разбира, че е точно девойка. Така, точно така се разбира. Така да надявали се, че е девойка. Девойка. Името на уредничката Силвия Гарванска ни води към следващия въпрос. Скъпи приятели, какво не каца в Враца? Гархарга! Това всички го знаете, нали? Да. Добре, няма да го пиша. Значи това е за яйцата, сигурно. Гарга с нас яйца. Честно да ви кажа, тук играхте за питката и току-що спечелихте гала, можеш да почваш да я. Браво! Знаете ли откъде идва този израз? Не. И аз не знаех. 1926 година министъра на горите Илова оглавява кампания срещу вредителите по посевите, гарвановите и свраковите птици и дава едни инструкции, които сега набързо ще ви прочета, защото не можах да ги запомня. Много симпатично звучат. Слушайте. Във Врачанско да се предприеме повсеместна борба с гарвановите птици. Всеки член на семейството от мъжки пол на възраст от 12 до 45 години е длъжен да предостави в съответната община крака от две гарги или свраки. Това като мобилизация за война, бе, брат. Или 10 техни яйца. Може, ако си по-милостив, яйчица. Глобите за неизпълнение ще бъдат според член 186 от Закона за подобрение на земеделското производство до 2000 лева. А ти им взимаш яйцата, че не може да се развъжда. Да, бе. Това малко като Мао Цзедун срещу връбчетата в Китай. Представете от 12 години. Да, ти представяш ли си момчетата на какво са ги? Да. Ето с прашки. Не знам дали... Тате, тате, фанах ти гарджи. Айде. Браво, тате, защото браво, това тате, трябва. Не знам дали е имало глобени, защото пише, че е имало глоби, но 35-та година врачани избиват не рибата, а гаргите. И, са първенци по отстреляни гарги. Връчват 4000 двойки крака, чифта крака и 4000 гарванови яйца. И между другото, за да се така популяризира тази борба, вестниците също са подели и медиите нали, темата. Разпространявали са се рецепти, колко е вкусно, колко е полезно гарвановото месо. И една сутрин вестник Утро усъмва и с новината, че във Враца вече гарга не каца, защото така и така. Така че до ден днешен, като тръгнете към Враца, първото, което хората ви викат, да, там дето гарга не каца. Последната зала от въпросния комплекс Софрони Врачански, която искам да спомена, се намира в къща Григорий Найденов. Много е интересна. Тя е посветена на света на детето от края на 19-ти и началото на 20-ти век. Има селско дете долу в мазето и там са най-интересните неща. Много ми хареса стоялцето. Не знам дали сте виждали, това е едно като лък, такова да дървено, което се забива в земята и детенцето да се научи да стои право. Проходалце имаше с малки колелца, направено е ръчно всичко, както и стоялник гала за твоето внуче, да знаеш, може да вземеш идеи. То е нещо между штайга и кашон. Не, ми да ще ни излезе браво. Ефтинко е, да, ще го скове Стефано. Две-три дъщици, слагате детенцето, сиди вътре, мирува. Имаше и топки от пикочен мехур на... На прасе. Еми на прасе ли, на яре или на какво, не знам. Ето виждаме всъщност. А имаше и една много яка игра, много ми направи така впечатление, някакви пръчки, някакви... Аз съм играл, кленза. Кленза аз съм играл, макар да не съм толкова възрастен. Кленза, така се казва. Копаеш една дупка в земята, една пръчка се слага, ти също с една пръчка и трябва да я удариш и да не ти падне в дупката без да я удариш. Аз съм врачанин по душа, бил, виж.
Бе, тя не е типично врачанска, но е просто, може би е била разпространена в цялата страна, но по-интересно е, че аз такова добро обяснение не получих. Аз питах какво е кленза и уредничката казва, ами значи кленза това е нещо като чилик, но се играе с каляшки. Каляшките са причиците. Кое не разбра? Каляшки, дори не си запомнила в този район. Каляшки? Каляшка, това е... Даже не съм запомнила, да. На царевицата, кучана. Да. След като е уронен. Каляшки. Майко, защо те прати? Какаляшка. Добре, какаляшка. Еми, ето. Да. Ето я, тук едно въженце бяха направили за скачане от нея. Много яко. На кукуруз кучана. Да. Баш. Баш. Анджак, имаше горе в етажа на градските деца една много красива количка с ресори. Ресиори? Да. Най-вероятно е била изработена от Мито Розов. Знаете ли кой е той? Сега ще научите. Той, който е изработил количките. Ау, вижте, каква е красива количката. Тя е изключително стилна и е била доста скъпа. Да, за висшето общество да си возят бебетата в красиви колички. Мито Розов е един от най-големите производители на съвременни транспортни средства в България. Форд май е искал да работи с него. Точно така. 1907 година на лондонското изложение той се среща с Хенри Форд, който дори започват кореспонденция, за да направят нещо заедно, която кореспонденция обаче не се увенчава с успех, вероятно заради разстоянията, защото представи си какво оскъпяване би станало, нали, на стоката, но и без него Мито Розов успява да развие невероятен бизнес. Той продава, ето ги можете да ги видите в музея, са изложени автентични брички, файтони, шейни, изработвани от него. За съжаление, той загива в пожара 1923 година. Един пожар, който изпепелява почти цяла Враца. А може би за радост, защото той всъщност е искал да умре на работното си място. Същата година планва и Народния театър. Точно така. И аз това си помислих, че тази е била някаква гадна година. Да. За съжаление, това не е и последното така происшествие, което се случва във Враца, голяма трагедия. Така нареченото наводнение, заради което има поставена паметна плоча в града, се случва на 1 май 1966 година. След 4-дневен порой, хвестохранилището на фабриката Мир и рудник Седмочисленици се... какво се казва? Това скъсва се стената и се изливат над 500 000 тона кална маса, която залива цяла Враца. Тогавашната власт се опитва да потули тая история. Обявяват 180 смъртни случая, но истината е, че по думи на местните над 500 човека са загинали или безследно изчезнали. Да, наистина е страховит случай. То е било там, да. Абсолютно брутално. Ние сме снимали сасето наблизо и е страшно още си... Няма семейство във Враца, което да няма някой пострадал от тази трагедия, но всъщност аз го разказвам заради нещо друго. Знаете, във всяка трагедия се появява някакъв светъл лъч и... Една много хубава история ми попадна. За съжаление, не знаем името на този човек, но един от миньорите от мината слиза точно в този момент с мотора си към града, защото това се случва около село Сгориград. Да. И той, слизайки надолу по пътя, чува звука от вълната и се усеща какво предстои да се случи. Засилва се със страшна скорост надолу, но не за да спаси себе си, а започва да вика на хората наоколо да бягат по баирите. И тъй като в тая местност има много баири, а много хора успяват да избягат и да се спасят, но още по-хубавото е, че той достига до един автобус пълен с деца, спира го принудително и заедно с шофьора извеждат всички деца от автобуса. Браво. И спасяват. Браво. Един цял автобус. Да. С деца. Така, сигурна съм, че ако отидете, колеги, във Враца, непременно ще се качите горе и до хижата, която е построена с средства на местните хора. Но там е един паметник Вестителя на свободата. Оттам се разкрива страхотна гледка над града. Горещо го препоръчвам. Както препоръчвам да отидете и да видите Вратцата. Това е, нали, един природен феномен, на който всъщност е кръстен града. Аз често казвам, питах колегите, бе, да ходя ли да го гледам това, това малко извън града. И получих две мнения. Ето, тук съм ги нарисувала. Единия ми вика, това е уникално място, там звездите ти говорят просто. Другия вика, две скали така отвесни, няма нищо. Не знам как ще го приемеш, Гала, но и двамата са прави. Аз отидох. Имайте предвид, че е нормално да подминете табелата за края на Враца. Аз я подминах, малко се оплаших, но в крайна сметка това си е пътя. Отстрани има две много приятни алеи за разходка, така че отивайте. А супер. А това с Вратцата, това е като вратата, кой е направен? Да, да, то не е направено. Прилича на пресечената скала на Осама, в Ловеч, там има една така подобна скала. И аз само нещо да кажа. Кой прекрасен, великолепен български филм е снимаме Враца, защото режисьор е оттам. Момчето си отива. И не само бяха два, обаче сега няма момчето да се сетя. Момчето си отива, една
с Людмил Кирков, да, режисьор. Първата мис България, първата мис България, Люба мис, че се казваше, от Враца. Мартин Петров, гениалният ни футболист, е от Враца. Да, и ще замисля дали да не включвам по-често панела. Много са подготвени. Много са подготвени. Добре. Краси Радков. Последно, влакчето. Имат си влакче за разходки. Веднага давам полезен съвет, свързан с влакчето за разходки. Внимавайте с кондуктора, защото човек е много симпатичен. Аз го намерих. Викам вас ли да попитам за влакчето? Той вика, питайте ме. И викам, откъде тръгва, нали, колко струва билета. Така той казва, питайте ме пак през май. Не ходило сега. Ма викам, пълно е с хора, какви сте хора. Това е група. Така че, ако сте индивидуален шано турист като мен, вече сме месец май, питайте го човека, но внимателно, той малко е така врачанин. Пада. Сега, последен въпрос. Той ще бъде и с тук жокер, който ще рисувам. Да, ме аз не обявявам. Давай въпроса. Гледайте ме ги там. Да. Така, сега, представлението, което ще играем в Шумен утре, врачанското, което Петринел направи. Така, как се казва? Почвам да рисувам, вие трябва да... Здрава ли? Това е на Здрава Каменова, е от пиесата. Тя ми е казвала, какво беше... Така, внимание, Гала има връзка с твоята ситуация. Да, нещо имаше за бременност, да ти кажа. Тя ми е казвала, ма не мога сега, нещо за бременни беше. Така, добре, бременни, нещо за бременни, какво за бременни? Помпа. Ох, за кармана. Леле, как грозно го нарисувах. Гири... Ах, точно Гири, браво! Да, добре. Фитбор за бременни. Тренировки за бременни. Една дума ви остава да познаете. Близо сте. Близо сте. Йога за бременни. Близо сте много. Всякво да нарисувам тук. Аеробика, синоним. Атлетика за бременни. Гимнастика. Гимнастика за бременни. Гледайте как се рисува гимнастика за бременни. А здраво ни е казвала, виж колко сме отвеени. Кога играете? Утре играем в Шумен на фестивал на българската драма. Чудно. Тръгвам сега натам. Виж това хубава история. Всичко си спечелихме. Да. Всичко спечелихте, даже Дарко даде и един козунет. Дай сега вечерка с спитка, вино. Ох, най-накрая да поседна. Ще ви почерпа за новина. Айде! От питката, моля!